Здравейте! Започвам прогноза за месец май за всички, които сте зодия Овен или асцендент Овен. Общата енергия за месец май е доста натоварваща. Най-вероятно работите на повече от едно място или просто вече сте твърде уморени. Опитвате се да жонглирате буквално, за да се чувствате добре или за да се чувстват другите добре. В любовен план нещата не изглеждат много добре. В любовен план нещо е сякаш дошло към своя край. Възможно е да имате дори нови възможности или партньора да иска да разговаря с вас, но вие да сте така сключени в себе си, заключени и да не искате нито да чуете, нито да приемете някакви нови възможности. В работен план някакво желание може да ви се изпълни. В работен план е възможно да имате повишение или въобще да искате да смените работата си. Така, сега ще изтегля и една карта, която е за всички вас, които сте зодия Овен или асцендент Овен, която е послание от Луната. Ще получиш нужните отговори. Нещо, което очаквате най-вероятно, е дошъл момента да получите отговор. Така че успех на всички, които сте зодия Овен и асцендент Овен, и до скоро!